Бащата на кръстелника поздравява много специално Данчо Джакпота. 20 000 лева джакпот. Майко! Продолжаем специально от Ангелуса.
му Митю, който е в Белгия. За Белгия специално Малайна продължава. Thank you.
Чекайте, добре. Айде, я вам Пресекам поздрави от Кръстика, специално браво, браво.
За дочку. За рождественника. Еска го рожден. Хайде да можем. Happy birthday to you. Дали ще ми здрав рожденника. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Честит рожден ден, дочко. Честит рожден ден, дочко. Честит рожден. Thank you. Честит рожден ден на вашия син. Живи и здрави! Виж какво казва човека. Виж най-големия късметлия си бил 50 000 си оцелил. Тук пък Ева каза. Заминаха! Човека каза, свършиха! Свършиха! Дожденника спечели. Ами залем, ай! Честит рожден ден! Давай до! Честит рожден ден! Hey, got the beat, shut up.
Компанията искат да играеш на един стол. Още не се е напил, каза. Няма друга фирма, като маща. Соло! Иво плаща, каза, качи се на соло, плаща си човека. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, нашата обрема. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номер бия се. Вашата фирма, не руси фирма, да е номера до. Отчените ни са по-близки, манете, и пък красиви са по всички близки. На кръстика фирмата е номер едно, оборота ти не да ни зи. Вашата фирма, нашите момиче, но са номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи на мен бие се. Хайде продължаваме специално за Руси, патрона, за джакпота, за рулетката, за кръстника, за най-тежкия. Малко темпо. Златните си обидели. Вече не си гада.
за фирма. Всички, за всички.
С един дарове специално за тебе, за цялото ти семейство, за
знаеш как се прави, това, което не става с пари, става с много пари. Бъркай да молко в джоба, ти си се приготвил, супер! Бъркай по-дълго в джоба, но ти чакаме най-добрите танцори, за да поднесем тановете на кръстника и кръстницата. Thank you.
Ай, никога не остана, така 4-5 часа. И парите ти вземе, сила да ти вземе. Yeah!
мога да играят. Махали парите, ама не мога да играят. Ти кръстник, тук вече не се налага да плащаш, не се притеснявай. Пивай си, хапвай си. Не, стига толкова. Само камерата да снима прекрасните подаръци за нашите кръстници от родителите на малкия кръщелник, от техните родители. Това е за малката госпожица. Забожава да си я носи със здраве рокличката, да омайва мъжки сърца, само татко да ни гледа. Това е за кръстника, за Костадин, едни татко монах, да. Едни прекрасни тениска с готини къси гащи за плажа, за морето. Това е една рокличка за кръстницата, нали така? За кръстницата специално от майката и от бащата. И за кръстника има едни готини... Плътни къси гащи. Плътни? Плътни къси гащи. За кръстника, за цялото му семейство има ли още? Ей, не така. И това е за... За майката на кръстника. Бързо го... А, да, тук. Няма ли я? Добре. Има ли още? Приключи. Така, кръстник, сега те оставам в ръцете. Хапна ли? Пина ли? Запчи да не се задавиш. Преглътни, хубавичко. Колега, айде, ти се включваш в този момент. Да. Ела от тази страна до мама и до тати, всички да виждат, да няма сърдити. Айде, Ланко. Чуваме ли са? Добре. Имаме връзка. Добре, имаме връзка. Тук. Кръстник. Кръстник. Давай, по-надвинати кръстник. Кръстник, това да. Ти е за малкия Ванко. За малкия Ванко едно златно сежирче. С кръстче. За малкия Ванко, от кръстника и кръстницата, браво! Оригиналният кръстник! Оригиналният кръстник носи парите. Така. Казвай. 100 лева за сега от малкия кръстник. Браво! Аплодисменти за малкия кръстник. Така. Ти си чуеме? Е, ай, един кушек, момчета, на малкия кръстник. Иде Оригиналният кръстник. Още 100, 300 лева от оригиналният кръстник. Още 100, 400 лева от малкият кръстник. Оригиналният кръстник. Казва. Айде малая момчета за оригиналният кръстник. Още 100-400 лева от оригиналния кръстник.
Огня. И още 600 лева от оригиналния кръстник. Браво! Живи и здрави! Нищо, кушай нещо. Давай, пускай онлайн.